В края на миналата година се появи слух, който изригна в социалните мрежи, че се готви демонтаж на паметника на връх Шипка. Впоследствие, разбира се, стана ясно, че такова нещо няма, но дезинформацията изпълни своята мисия. Кой прокара фалшивата новина? Ще си говорим с Василяна Доткова. Здравей. Добър ден! Да, здравей, Евгений! Радвам се, че съм тук. Сега, по темата за Шипка, всъщност, тя тръгна някъде от декември, края на декември миналата година, но около празниците така остана малко или много малко под радара, незабелязана. Но още след празниците веднага избухна много силно, защото беше подхваната от популистки политици, проруски, патриотични и така нататък. Решихме да проверим откъде идва и намерихме нещо много старо, което тук може да видите, от март месец миналата година в един сайт Информиран.нет, който се оказа, че непрекъснато разпространява такива неща и ние разгледахме много подробно как работи целият модел. Тук те представят един цитат, който уши от Кирил Петков и който, нали, според тях миналата година през март е казал, че сега след паметника на руската, на съветската армия, предстои махане и на Шипка. Така, тогава това не е получило голямо внимание. Това е било, нали, в контекста на националния празник и дебата за националния празник. Малко изобщо не излезеше, че паметника на съветската армия ще се демонтира. Тогава не беше толкова момент, актуална тази тема, но през декември, когато се развълнуваха всички, цялото информационно пространство се занимаваше с премахването на паметника на съветската армия, отново стана актуална темата и отново, ето тук на 13 декември се появява този цитат. Същия сайт. Горе, в същия сайт нещо много сходно, като трябва да кажем веднага, че двата цитата са неверни. Те никога, Кирил Петков никога не е казал това нещо. Нито през март, нито през декември. Но този сайт работи много на този принцип, който ние добре сме изследвали, с едни фалшиви цитати, които са много скандални, много сензационни. Приписва се на някой политик или на някоя друга известна личност, нещо много такова разтърсващо. И то започва да се разпространява само. Малко така в страниците на самия сайт, малко в някои други групи, както ще видим. И получава и някакво органично разпространение от потребители, които просто харесват темата и тя е емоционална и им импонира. Не е евроатлантическо да се събира. Да, ето такива неща, нали? Сега не е евроатлантическо. Това веднага не звучи правдоподобно той да е казал такова нещо за паметника на Шипка, който е, нали, един национален символ, символ на освобождението на България. Ето сега уж Елена Бориславова е казала през януари, че трябва да отделим руските кости от българските, което се звучи абсолютно, нали, очевидно е някакси, че това не може да е реално. Много често, ако може да го задържим този цитат даже сега, много често в текста на тези материали изобщо не става дума за това. Примерно никъде не се казва, че тя точно това е казала или пък има 5-6 реда текст само, който очевидно е изфабрикуван. Много малко време имаме за това. Дай да покажем останалите неща, на това нещо, защото те очертават връзката, линията. Да, добре. Смисълът на това нещо е просто заглавието да се разпространява без хората да обръщат внимание много на детайлите. Сега това е пак от началото на тази година друга тема, нали, за мигрантите. Чуш, Кирил Петков е казал, че ще внесем някакви стотици хиляди турци, сирийци и афганистанци, което също в самия текст изобщо не се говори за Кирил Петков, между другото. Изобщо не се споменава неговото име. Някой друг го е казал това нещо, обаче в заглавието е приписано на Кирил Петков. Тоест това са абсолютно неверни и сфабрикувани неща. Как се борим срещу тая работа? Самите посочени хора в Кирил Петков, Лена Бориславова, те не могат ли, Лена Бориславова, те не могат ли да съдат този сайт или там е никой няма? Ами, не е ясно кой стои зад този сайт. Да. Значи, между другото, по закон всички доставчици на медийни услуги са длъжни да си посочват собствеността, реалния си собственик. Обаче на този сайт, в редакционната му информация, има посочен един човек, който не е реален. Има една снимка, която може би е генерирана от изкуствен интелект, така показват нашите проверки, макар че това не може 100% да се докаже. И всъщност няма никакъв. Има един телефон в Англия, който никой не отговаря на него, няма такъв номер. И всъщност сайтът е анонимен. Има правени са опити този сайт да бъде санкциониран за фалшиви новини, обаче институциите не са успели да го открият и той продължава да разпространява. Добре, благодаря. Свърши ни времето, Василяна Доткова. Надявам се, че за краткото време обаче бяхме полезни. Най-така обобщено, внимавайте какво четете. Това беше всичко от мен за днес и твой ден. Продуцент беше Ирена Рашева. Благодаря ви за вниманието.